Това в момента са куките. Да ги фана ли ги кепа, а? Вече. Ето ги чингета запалиха и да пият. Ще ме фана, в затвора ще ме вкарат, Анчо, и да спасай моята звънца. Обърни се към мен. Бати, яко това, яко силно лице. Сидел, батка, Да. жестоко съм направо. На патрухите звънят. Ама те още тръгва да е. Сега идвам тук. Тунинга е тук, бате. Тунинга е тук от град Кърджали да ви разкаже една игра. Така, Ангеле, гледай се, само ти кажа нещо. Сега, като се преберем швини през вас, първо да ти кажа много поздрави от мене и от Тунинга, батка, защото бат, не така, бе. Защото така пай сега, бе. Е малко стара. Анчо, това беше специално за тебе, разбираш ли? Специално да видиш нощен живот в разбираш ли? Бег, Сълта, батка, сълта с Тунинга, излизаме, не ме интересува. Иска, ако също да чуле, ай. Тук сме. Тук се през каска, бакарди и глупости. Не знам Супер, яко е какво тук. става, просто... Не ме интересува, аз тук си карам байка. Тук байко Кой е ти ти пука, кара. бе? А не сме се пушили между другото, Ангеле, знаеш? Пушили сме, Не, Ангеле, лъжи. лъжите, базика си. Пушили сме. Чакай, обърни го. Не е вярно, майтатня. Как се напушили, съм добре, бе? Коми има, бе?